Филмът започва в скандинавско училище. Симона, на 16 години, е развълнувана от презентация, за която тя и групата й приятели се подготвят, шегуват се и се смеят, без да подозират катастрофата, която се приближава към тях. В същото време бащата на Симона, Фредерик, я отдръпва от групата и казва, че трябва да тръгне с него незабавно. Фредерик е учен, който работи за компания, наречена Аполон. Той вярва, че светът е на път да свърши заради заразен дъжд, който разболява хората и ги убива за няколко минути. Тъмни облаци се приближават към града, затова той качва семейството си в колата и потегля към по-безопасно място. Братът на Симона, Расмус, отказва да си сложи предпазния колан, което разсейва Фредерик и го кара да се блъсне в друго превозно средство. Трафикът спира и пътят е блокиран. Фредерик знае, че не им остава много време, затова вместо да се кара с останалите шофьори, извежда семейството си и побягва в гората. Един мъж забелязва, че бързат и ги последва. Малко по-късно семейството стига до бункер, изграден от Аполон за извънредни ситуации от този тип. Само секунди след като влизат вътре, първата капка дъжд пада от едно листо, последвана от проливен дъжд. Семейството е дезинфекцирано чрез автоматична система, преди да влезе в жилищната зона. Децата са оплашени, както и родителите, но не го показват. Фредерик трябва да излезе, защото може би знае начин да спре разпространението на вируса. Преди да си тръгне, той казва на Симона да се грижи за брат си, защото той е отговорът за спирането на всичко това. Симона не го разбира, но Фредерик няма време да й обясни. След като той си тръгва, тя поглежда телефона си и гледа как приятелите й умират в живи предавания. Всички навън са ужасени от вируса, който се разпространява бързо. Майка им се опитва да ги успокои, като им прави горещо какао, но е ясно, че и тя е също толкова уплашена. Изведнъж се чува тропане по вратата на бункера. Майка им знае, че Фредерик може да влезе, затова казва на децата да го игнорират. Въпреки това те са твърде нетърпеливи и наивни. Втурват се към вратата и я отварят, преди майка им да успее да ги спре. Навън мъжът, който ги е видял по-рано в трафика, стои под дъжда. Той дърпа Расмус и видимо се бори с заразата. Майка им се хвърля върху него и казва на децата незабавно да затворят вратата. Те не искат да я оставят навън, но с тежко сърце трябва да затворят вратата. Тя се мъчи и умира, докато Расмус и Симона плачат за смъртта Епъри. Симона се грижи за брат си, като се опитва да го развесели колкото може, въпреки че и тя самата е наранена. През нощта заспиват, но Симона се събужда от шум. Когато проверява, открива, че Расмус е излязъл от леглото си. Той казва, че е видял баща им, но Симона предполага, че това е бил просто сън. След това намират контролната зала и откриват, че има и други бункери из целия град. Симона се опитва да се свърже с тях, но не успява. Също така намират радио и се опитват да установят връзка с някого отвън. Планът проработва и те успяват да говорят с момче на име Филип. Оказва се, че той е тийнейджър, блокиран в мазето си. Той разкрива, че цялото му семейство е мъртво и се опитва да помогне на Симона, като се обажда на бащата й. Въпреки това, малко по-късно връзката се прекъсва и братът и сестрата отново остават сами. Симона обещава на Расмус, че баща им ще се върне при тях, след като спаси света. Докато двамата се грижат един за друг, дните се превръщат в седмици, седмиците в месеци, а месеците в години. Сцената ни пренася 6 години по-късно. Расмус се е превърнал в 17-годишен младеж. Откакто е навлязал в пубертета, с всеки изминал ден става все по-нетърпелив. Симона се опитва да запази надеждата, но след толкова години отсъствие на баща им, не знае дали изобщо ще го срещнат отново. Расмус често я обвинява, че е лъгала, знаейки, че баща им никога няма да се върне. Една нощ Симона решава, че е чакала достатъчно. Уверявайки се, че Расмус спи, тя облича защитен костюм за опасни вещества и за първи път от 6 години отваря вратата. Изведнъж споменът за смъртта на майка й се връща. Тя се опитва да намери останките й, но не открива нищо. Предполага, че са били изядени от животни. По земята има няколко знака, които й показват пътя към зона под карантина. Симона ги следва, но намира само няколко трупа. В крайна сметка става ясно, че никой не е останал жив във външния свят. Животът от преди съществуването на вируса е история, а оставането в бункера няма да им донесе нищо. Изведнъж диво куче я подгонва и тя се заключва в една стая. На следващата сутрин Расмус се събужда и я вижда в кухнята. Тя му казва, че е да излязла навън и не е видяла никого. Те решават окончателно да напуснат бункера на следващия ден. През нощта се прегръщат и заспиват.
Това, което не осъзнават, е, че въздухопроводът на бункера е бил блокиран и вътре не е останал кислород. Симона припада, но Расмус се събужда в един момент и я извлачва навън. След това се разкрива, че запушването на въздухопроводите не е било случайно. Група оцелели са видели Симона предишния ден и са повредили външния панел на бункера. Те заплашват брата и сестрата и ги заключват в една стая. Лидерът разкрива, че са там заради храна, но Расмус и Симона са изяли почти всички запаси. След като разбират, че в бункера не е останало нищо за тях, започват да си тръгват. Ако го направят, Симона и Расмус ще останат заключени в стаята до смъртта си. В отчаян опит да ги спре, Симона казва на лидера Мартин, че знае местоположението на другите бункери, където може да има налична храна. Мартин е принуден да включи брата и сестрата в групата си, след като вече са екип. Двамата научават от групата, че над 9-10% от хората са мъртви, а останалите се борят за живота си. Те убиват и биват убивани заради храна, която е единствената форма на валута в днешния свят. Един флашбек показва как Мартин е оцелял след първите дъждове. Той е бил част от военна група, която е трябвало да пази границите, за да поддържа града под карантина. Един ден след дъжда той пазел мост, когато жена с дете на ръце се опитала да го премине. Трябвало е да я застреля, но не е могъл. В резултат на това тя заразила колегите му войници и в крайна сметка само той е оцелял. След това се е ръкувал с друг мъж на име Патрик и двамата са започнали да търсят храна и подслон. Един ден дуото е намерило група от 3. Тя се е състояла от тяхната лидерка Беатрис и 2 от нейните приятели. Те обещали да им покажат пътя към повече храна и се присъединили към бандата. Въпреки това, за да остане в групата, Беатрис е предоставяла интимни услуги на Мартин. Обратно в настоящето, бандата е на път към втория бункер. Въпреки че Симона води пътя, останалите не й вярват. Расмус и Беатрис разговарят известно време и научават много един за друг. Дори в тази ситуация Расмус е щастлив да види небето и дърветата след толкова дълго време. Изведнъж виждат превозно средство на пътя и се скриват. 2 въоръжени мъже излизат от него и на Мартин му казват, че това са непознати, които отвличат оцелели. Преди да открият групата, момиче, което тича към гората, привлича вниманието им. Докато мъжете са разсеяни, групата се опитва да избяга, но Симона спира всички. Тя иска да спаси бедното момиче, което се нуждае от тяхната помощ. Беатрис се отдръпва от нея, а Мартин е принуден да направи същото. Малко по-късно намират момичето в локва. Въпреки че са успели да се скрият от онези мъже, водата в локвата е замърсена, което означава, че тя ще умре от вируса. Мартин я застрелва смъртоносно, за да прекрати страданията й по-бързо. Расмус и Симона са шокирани, но се опитват да се приспособят към новия начин на живот. Те нощуват в една сграда, през което време един от членовете им на име Лия си почива, защото е болна. На Расмус му е наредено да носи обувките, свалени от разлагащ се труп. Късмет е, че ги е намерил, защото са на 100% водонепроницаеми. През нощта Симона спи, но на Расмус му е трудно да затвори очи. Той се разхожда из сградата и намира Беатрис, която има интимни отношения с Мартин. Той изпитва доза ревност, защото е започнал да я харесва. На следващия ден те продължават към втория бункер. По пътя Расмус неволно стъпва във вода. Мартин изважда оръжието си, за да го убие, но е спрян от Симона. За щастие, ботушите се оказват водонепроницаеми и го спасяват. След инцидента най-накрая стигат до бункера, който е отворен с помощта на пръстовите отпечатъци на Симона. Вътре откриват цяла стая, пълна с храна. Групата не е виждала толкова много храна от години и е възхитена от пръв поглед. Точно тогава Симона забелязва телефон в една от стаите. Той е принадлежал на баща й, което означава, че е бил в бункера преди години. Тя намира видео на телефона от шефа на Фредерик, който го моли да дойде в централата на Аполон в Швеция. Той също така казва, че само Фредерик може да намери лек за вируса. Симона показва видеото на Мартин и го моли да придружи брата и сестрата до Швеция. Въпреки това, макар че имат много храна и сигурност в бункера, Мартин отказва, въпреки възможността да намерят лек. В резултат на това Расмус и Симона тръгват без останалата част от групата. След известно време Беатрис се събужда от кратка дрямка и разбира, че двамата са си тръгнали. Тя се сбогува с Мартин и тръгва да ги търси заедно с Лия и другия член на групата – Жан. Мартин и неговият приятел Патрик са оставени назад в бункера, което не се харесва на Мартин.
Останалата част от групата се среща на границата на град Копенхаген и продължават напред. Те се радват на компанията си, щастливи, че са заедно. След като вървят около час, спират да си починат и да хапнат. Жан и Лия отиват до близък магазин за очила, за да й купят нов чифт очила. В тяхно отсъствие останалите са нападнати от мародери, които се опитват да им откраднат храната. Те бягат, но в процеса Симона е отделена от Беатрис и Расмус. Тя стига до непозната част на града, където среща малко момче. Изведнъж започва да вали, затова се скриват в една сграда. Когато момчето започва да взема на случайен принцип хапчета за стомашна болка, Симона му предлага храна. Изведнъж ги приближава баща му, който вижда в Симона заплаха. Тя го уверява, че не е лош човек и им дава още опакована храна. Когато дъждът спира, бащата и синът излизат навън и са забелязани от една група. Симона иска да им помогне, но знае, че би било глупаво. Затова вместо това си тръгва. На друго място Расмус и Беатрис достигат до квартала, в който е родена Беатрис. Те също се подслоняват в дома от детството й. Тя не се беше връщала тук от първия дъжд, така че гледката на телата на родителите й, лежащи на леглото, е съкрушителна за нея. Расмус Пидера помага да се справи и говори с нея, за да я разсее. Когато дъждът спира, те се връщат на мястото, където са се разделили с останалата част от групата. Симона също е там и групата отново се събира. Но проблемите започват, когато са нападнати от бандит, който е следвал Симона. Той държи Расмус като заложник и им нарежда да предадат цялата си храна. Мартин и Патрик пристигат точно на време. Те също са искали да бъдат с останалата част от групата до края на деня. Въпреки това, бандитът успява да намушка Расмус и да избяга. Симона си спомня, че наблизо има още един бункер и моли Мартин да закара Расмус там. Те могат да използват лекарствата от бункера, за да му помогнат. Групата бързо отвежда Расмус до бункера, но го намира в руини. Те превързват раната му възможно най-здраво и го спасяват. В един флашбек ни е показано как Мартин, Беатрис и групата им търсят храна. Беатрис им посочва малка къща и казва, че това е домът от детството й. Ясно е, че е излъгала и двамата и крие нещо от всички. В последната сцена Мартин показва на Симона устройство, което са намерили в последния бункер. Устройството показва карта на града, на която има стена, която не е съществувала преди епидемията. Мартин вярва, че стената съществува, защото от другата й страна вирусът не е достигнал. Това означава, че те имат шанс да оцелеят и занапред. Натиснете бутона «Харесай», а аз ще направя следващата седмица и сезон 2 на този сериал. Това беше сезон 1. Целувки.